Търговският спор между Съединените американски щати и Китай, Брекзит и реформата на общата селскостопанска политика са факторите, които внасят несигурност в земеделието. Това коментира американският анализатор по време на форум за развитието на земеделието и тенденциите на стоковите пазари в София. Събитието е организирано от Института за аграрна икономика, Фондация Америка за България и посолството на Кралство Нидерландия в България. В момента цените на китайския пазар се повишават, докато в Съединените щати, особено при соята, се понижават. Това оказва потискащ ефект върху други пазари, включително и европейския. Вероятно, дори без търговския спор, щяхме да наблюдаваме спад на цените заради големия ръст в производството на соя, най-вече в щатите и Южна Америка. От друга страна, това може да е добра новина за животновъдите, заради цената на фуражите. Като цяло, волатилните цени ще се окажат предизвикателство за фермерите. Брекзит няма да повлияе значително върху цените на стоките, но няма как да сме сигурни. Излизането на Великобритания от Съюза ще се отрази на пазара на местни и млечни продукти. С нарастването на населението, климатичните промени и засилващата се урбанизация, производството на храна трябва да стане все по-ефективно, заяви съветникът по земеделието към посолството на Нидерландия у нас. Наясно сме, че има известна пропаст между науката и бизнеса, но съществува такава и между науката и политиката. И е много важно да се опитаме да ги съединим. Има много спорове как трябва да изглежда общата селскостопанска политика в бъдеще, но е добре да се видят и научните анализи. Новата визия на Холандия за агросектора е кръговото земеделие, което се вписва добре в европейската тенденция за развитие на кръгова икономика. По отношение на производството на зърнени култури и пазарите, у нас и в света тенденцията е към плавно покачване. Влиянието на климатичния фактор е голямо и се засилва, а подобряването на агротехниката дава добри резултати при всички култури. Пшеницата е 5 401 000 тона, ечемика с пролетния ечемик е 509 000 тона, царевицата, дори имаме данни от миналата седмица, от петък вече е 2 930 000 тона при 95% прибрана продукция. Рапицата е на 456 и слънчогледа приемаме, че това е почти прибрана продукция, на нивата от миналата година около 1 900 000 тона. При царевицата има 375 000 тона преходни запаси, над 2 милиона и половина тона е в момента наличността от царевица у нас и износът преобладава за Европейския съюз. При слънчогледа преходният запас е 380 000 тона. По отношение на зеленчуците стана ясно, че през миналата година има нарастване на общата площ при доматите, краставиците и пипера. Очакваме в средносрочна перспектива много бавно повишение на общата площ на трите групи зеленчуци до около 9 000 хектара. Защо много бавно? Защото в сектора има все още много сериозни неразрешени проблеми, които са както по отношение на ефективността на производството, по отношение на организацията на производството и не на последно място по отношение на маркетинга на продукцията, затруднения достъп на производителите до пазара, до крайния потребител. Относно производствата и пазарите на месо и млечни продукти се очаква фермите, които не могат да покрият изискванията за качество на млякото или да се преориентират към месодайния сектор или да спрат дейността си. Експертите от Института по аграрна икономика дадоха информация на база на усвоените субсидии до тук. Оказва се, че най-перспективните български стопанства са тези с производствен обем между 8 и 100 000 евро. Целта на петия традиционен форум е практиката да бъде подобрена на база на научните анализи. Опитваме се да запълним именно тази празнота, да запълним именно тази част със съдържание, за да могат и бизнеса, и самите ние да получим повече удовлетворение от това, което правим. Естествено, колко успяваме и доколко ни се отдава, вие преценявате, ние също виждаме, но смятам, че в бъдеще ще се опитаме да подобряваме нашата работа. Партньорството на Института по аграрна икономика и Фондация Америка за България датира от 5 години и основната цел продължава да бъде подкрепа за частния сектор у нас. От тогава до днес ни обединява една мисия, която е всъщност подкрепа за развитие на частния сектор в България и на демократичните институции, защото вярваме, че те именно са в основата на солидно развитие на икономиката и на всяка просперираща нация. Това обяснява и подкрепата ни за този проект. Вярваме, че важните решения, както за бизнеса, така и за политиките в даден сектор, трябва да се основават на солиден икономически анализ и най-вече на данни.
И това най-кратко резюмира целта и намеренията на този проект. Сред другите акценти по време на форума беше дискусионен панел на тема въздействие и еволюция на общата селскостопанска политика.